Изкуството развива вътрешното чувство, детето, светоусещането, мисълта, неговата комбинативност и още много други качества. Знаеки това, група млади хора решават да създадат собствен арт-център, за да подарят на децата много разнообразни и творчески занимания. Вижте материала, който подготвихме с колегата Антон Антонов. Започват като студио за танци. Учат салса по един час в помещение, за което плащат найем. За тях обаче това не е достатъчно и решават да създадат собствен денс, в последствие и арт-център за деца. Вследствие решихме да разгърнем така областта, с която се занимаваме. Намерихме си преподаватели по други стилове танци, по народни танци, по вече латино танци и други, по зумба, по ориенталски танци, по модерни танци. Общо взето разширихме си кръга. Впоследствие решихме, че няма да сме само ден студио. Ще бъдем арт център, ще имаме уроци по рисуване, ще имаме уроци по пиано, по китара, по поп и джаз пеене. Създадохме си екип от преподаватели, с който общата ни цел е да разпространяваме изкуството, танците, музиката, театъра сред хората, сред малки и сред големи. Екипът работи само от няколко месеца и макар пазарната икономика да се намеси и в изкуството, младите хора са ентусиазирани. Изкуството носи много други положителни емоции, радости, с които човек си пълни душата. Да видиш как децата са тук, тренираме вече 3-4 месеца. Тези деца, които снимахме днес, те са тук от лятото. И те до сега вече знаят по 2, по 3 танца, искаха да си ги танцуват, не искаха да си тръгват. Това нещо на мен ми изпълва душата и сърчицето и аз съм много щастлива от това. Гледам максимално да ги водя на изяви, защото те много се радват. Те са много дейни деца, искат нещо да се случва, не им стига само в залата да танцуват. И така. Същото нещо и с пианото, и с китарата. Когато човек учи и някой друг на това, което той знае, се чувства удовлетворен. Добре, хайде и малко следващото да изфилим и с това ще приключим. Аз всъщност преподавам в две школи. В тази школа има 6 човека в момента, при положение, че съм отскоро тук. А какво всъщност им казвам и по какъв начин им предизвиквам интереса, това нещо е строго индивидуално. Това по принцип е част от същината на тази професия и т.е. на този тип преподаване, а именно индивидуалните уроци. Нали? Това е тънкостта в това нещо е да разбереш още при първия и втория урок, при първите уроци да разбереш човека срещу теб, какви са неговите интереси, как би могъл да подбудиш неговите интереси и да ги поддържа с времето, което е малко по-трудно. Нотите трудни ли са? Ги знаеш не са, ако не ги знаеш са. Ти научи ли ги вече? Отдавна. Какво е първото нещо, с което започваш, когато идваш на уроци по китара? Какво трябва да знаеш? Първо да научиш нотите или какво? Киската. Стойката, да. Правилната стойка, така? Да. Как стои правилно китарист? Покажи ни. Добре. Че творчеството дава свобода на мисълта е убедена и Соня Захариева, която обучава децата на изобразително изкуство. Показвам им интересни техники, които не учат в училище, не срещат често. И, това им е забавното. Различната техника. С соло, различни графични неща, с пластелин. Тук има две интересни неща, които много им бяха интересни на децата.
с точки. При по-малките е някаква потребност за изразяване, тъй като малко трудно се изразяват вече говоримо. При по-големите е изразяване от емоционална гледна точка. Вие от колко време танцувате? От 3-4 месеца. И аз толкова. Защо се записахте именно на танци? Еми, не знам, просто много ми харесва да танцувам. И то много. Какво танцувате? Ами, модерни танци, латино танци. И с усмивки си тръгвате от тук? Да. От колко време танцувате? Я ми кажете. Еми от 1 час. Днес танцувате от 1 час, а по принцип колко пъти идвате тук? Колко пъти ви водят мама и тати? Ми 5 пъти. Или... много пъти. Много пъти. Харесва ли ви да идвате тук да танцувате? Да. А защо точно танцуването избрахте? Тук има доста неща, и китара, и рисуване. Защото ние танцуваме много танци и даже слагаме печата на нашите карти и рисуваме. Ага. А ти защо идваш? Ами кажи, какво ти харесва в танците? Защото много ми са интересни и тъкмо тук много забавни. И защото... мога да гледам как другите свират на инструменти и я има да я рисувам. Има и да рисувате? Да. Имате ли си танци, които са ви любими? Какви танци танцувате? Вие ми казахте модерни. На мене ми е любима бомба, кебам и тази, която я казах, която не е танцувала музика. А ти какво обичаш? Аз обичам да игра на бомба. На бомба? Да. Имаме и аз бомба. Дето обичаме бомба. Какво искате да постигнете съвместно всички тук, преподаватели, деца? Ами борим се за това да имаме едно добро ниво, арт-център, който аз искам тук от сутрин до едно нормално работно време до 5-6 часа, да бъде пълно с уроци, да имаме деца, за които да работим, децата да се развиват, да ходят на участия, да ходят на състезания, на конкурси. И искаме да постигнем това все повече децата, да имат интерес, да им бъде интересно. Не просто майка му да го доведе тук за ушите, да ми каже, аз искам то да танцува. Важно е на децата да им бъде интересно. Това също много се старая да бъде така в нашите часове.